т.е. да е защитена територия, това са парковете, дали е урбанизирана територия, дали е горска територия и така нататък, те са различни, всички видове територии са изборени от ЗУТ, се определя с подробния устройствен план. А ако няма такъв, по фактическото им използване. Сега малко сложно е там използването, нали, пешеходци го използват и коли го използват, то е... Мишмаш. Как да кажа? Точно така, мишмаш е най-правилно. Но и за това, за да се урегулира въпроса, за да се урегулира въпроса, това, което искате да чуете, трябва част по скорост да се приеме подробния устройствен план за тази територия. А това е работа на общината. Общината е автомобил с изключение за, да кажем, метеорологията, аквариума и сега. Съгласен съм и тази територия да стане факт. Но тогава има да си добър сега. Ако направим компромис за логистичната ревнина, за метеорологията и така, това да влизаме за закона на дискриминация. Какво за хора да ще имаме метеорологията? Съгласен съм, какво за хора да кажем метеорологията с, примерно, там и мозък, кой беше там има един цветарски център. Различна е. Метеорологията е държавна и тя определя време на частния център, но да е на частния център. Говорите за обществен интерес, обаче закона казва, че всички са български граждани, всички са хора. И няма значение къде работят и какво работят. Обществен интерес е едно, законът за дискриминацията третира всички по един еднакъв начин. Всички са хора. Значи аз съм по принцип за това, част по-скоро община Варна да приеме подробно устройствен план, който да каже тази територия парк и оттам вече следват всички последици, които искат гражданите. Но тогава, според мен, малко така прибърза с решението на въпроса, емоционално, нали? Значи трябва да се изчака приемането при подробно устройство. Не е необходимо да се чака, защо не се приема тогава? Значи, защото сега два месеца примерно обсъждаме заповедта, а не го приемаме този план. И не е направен, нали? Имам готовност още, където говорите за този предварителен проект. Това ги има като план, но още от години, нали? А вие в петък тогава... В момента не е вкарано колици, няма маркировка, няма тротуари, няма коли. Ще видим, просто не избързваме. Добре. А педагогичната детска градина, доколко знам, не е градина за деца с бегателни увреждания. И това не е. Не, за комплексни. За комплексни. Мога да ходят пеша на деца. Ама нямам никакви претенции. Има и солички. Има и солички. Нямам никакви претенции. Има и солички. Обаче, като забранявам, трябва да забранявам за всички. А метеорологията да се носи. Ако е забранявам, ще е забранявам за всички.